добра среща на всички, които чакат с нетърпение, откакто свят светува. А ако моя Жеко гледа сега телевизията, да знае, че и аз го гледам. Жеко, да оставиш на страна ракията, да не ти се замаглява акъла, че и без това не ти е много. Гледай и слушай, а като се върна вкъщи, ще сложим трапезата. Хайде, да започваме, както ние си знаем, с една хубава песен. Знам, че знаете много обичаи, но един обичай не знаете. Я, че па кой ще е тоя обичай, дед, па да не го знаеме ние, бе? Е, това е обичая за ораването. Ето този обичай се изпълнява, за да бъде здраво селото, да няма болести и напасти. Аз па го знам тоя обичай. Здрей. Първо трябва да си иде в гората и да се намери едно дърво, ама близнило. И как така близнило? Аз знам за хората такова нещо, ама за дърво в гората за първи път чувам. Близнило дърво значи кога от корена излязат едновременно два клона. Тъй, точно и от тия близнета се прави дървената част на ралото. Сетих се. Моя свекър тъй правеше преди време. После вземаше желязо, ама винаги казваше, че палешникът на ралото трябва да е изкован от двама ковачи, които да бъдат близнаци. Трябва палешника на ралото да се кове само нощем в много потайна доба. И започнат ли да пеят първите петли, работата спира. Аз знам, че ковачите, додето коват желязото на палешника, трябва да бъдат съвършенно голи. Боже, на тебе в главата! Само голи мъже, ма съвършено голи! О, майко! Но такъв обичая. И той е права е за ковачите. Такива трябва да са. А знаете ли какви трябва да са воловете? Не! Какви трябва да са воловете? Воловете?
А? Те трябва да са близнаци. А орачите? А? И орачите трябва да са близнаци. А когато започват да заорават, орачите трябва също да са голи. Ох, тъй ли? Я виж ти каква била тая работа. Тая работа ще мине без тебе, защото заораването се прави по тайна доба. Бръздите на това заораване са кръгове, три, и са на отстояние между 2 и 3 аршина. Как искам аз да гледам заораването на тия голите близнаци? Ама знам, че не може. Не може? Не може. Никой не бива да вижда как тези близнаци орат. Падарите пазят хората да не излизат от къщите си през нощта, защото ако някой ги види как орат, то тогава цялото това оране губи магическата си сила. Жалко. Те исках и аз да погледам как се прави този хубав обред. Той обред за ораване е много труден обичай и се прави много редко. Нашето село е заоравано преди 100 години. Дори аз, дед, бех на 5 годинки, нищо не помним. И кой каквото ще да разправя, заораването си обичай, който се прави откакто свят светува, и той се прави в чест това на селото да бъде здраво и да няма чуми и болести. Абе, трябва да си почитаме ние обичаите и всички вярвания, свързани с народната вяра. Той ми е казвала свекърва ми и аз я слушам. Слушаш я ти, когато ти отърва, иначе си правиш каквото си си наумил. Ай да не отварям уста сега, тук да не... Айде не. Я да послушаме некоя хубава песен, бе. Какво сме се заразправили? За свекърви, за вярвания, за невярвания. Я некоя хубава песен да ни отвори, ей тъй, душите да ни отвори. Ете, ете. На гости. Ти си от село Лозен. А, красива планина! Хем близо до София. От дете си, певица. Я кажи, кога откриха твоя талант? Не знам. Може би когато запях на огнището. Верно ли? На 3-4 години или 5 съм била. И се качвах на огнището там. Това беше първата ми сцена. Тогава се разбрали, че мога да пея, а аз исках да пея. Какво са за теб годините в Филип Кутев? Какво научи? Кого срещна? Най-интересното, което можеш да ни разкажеш. Аз съм щастлива, че ме приеха в ансамбъла и имах
щастието да работя с кутевия хор, с големите певици, още от които са назначени, приети още при създаването на ансамбъла. Всяко от тях си имаше свой репертуар, свой стил, събрани от цялата страна. За мен Филип Кутев... Във Филип Кутев се научих на професионализъм. Това беше една много голяма школа. И даже това, което съм научила там, сега го прилагам в моята работа като ръководител на съставите. Обиколила си целия свят. Ние знаем, че си пяла в Олимпия в Париж. Да, два концерта имах. Нали? Да, с Горан Брегович. Знам, че ти си пяла в Лондон, в Кралската фестивална зала. Да. В Санта Чичилия, в Рим. Да. Разкажи нещо, бе. Ами, това беше един период от моя живот, в който наистина, когато нашата народна песен стъпи на световна сцена, но не така, както е с ансамбъла. Горан Брегович по друг начин поднася песните. Знаете, че неговото това чувство, да? Аз искам да попитам точно за Горан Брегович. Как записваш ти песента Чичовите кони и как стига тя до него, че той я включва в Ами той поиска, не, той поиска фрагменти от народни песни. И аз му дадах даже българските песни в репертуара му са мои. Те са фрагменти от така наречени, има не само Чичовите кони, има фрагменти от така наречените бучени песни. Тези песни, които пеят бабите от Бистрица, от Плана в Лозен. Ние сме в един пояс и по един и същи начин. Тези песни се казват бучени, защото, да ви кажа, на шопски една ока, другите бучат. Значи, едната, тази, която пее солото, пее мелодията, ока, окачка, да. И казват, другите бучат, те са бучачки. Да, те държат равен тон. А за Сан Ремо, за джаз фестивала Монтрео? Монтрео, да. Ами, това исках да кажа, че там с Горан Брегович работихме. Наистина се качихме на големите световни сцени. На джаз фестивала в Монтрео регламента беше 20 минути, като нямаш право на бис. И свършихме нашето изпълнение, излязохме от сцената, обаче публиката изправена на крака, скандира 15 минути и те ни върнаха. Просто това беше изключение. Да, извинявайте, уникално беше. Върнаха ни обратно, изпяхме Гергьовден и Калашников. И така, и след това, наистина оттам вече тръгна световното турне на Горан Брегович. Имаше много покани, но тогава не съм осъзнавала, може би, наистина величината на това, което прави Брегович. В Сан Ремо участвахме, като водещ беше Лучано Павароти. Дойде Джани Моранди, Воче ди Булгаре, поиска, снимахме се с него и Нада, тяхната италианската певица. Освен това имахме и участие за Районо с Адриано Челентано, имахме съвместно изпълнение с него. В Гърция с Йоргос Даларас, в Турция с Сезен Аксу, записи, концерти. Наистина, нашата музика покорява. Ние не оценяваме това, което имаме. Аз се радвам, че хората по света я оценяват и я запяват. Сега преподаваш на млади хора. Ръководиш хор. Има ли българския фолклор бъдещ? Има ли на кого всичко, което си научила, видяла, което си складирала в своето сърце и в своя мозък, да го предадеш на някого? По едно време водех 7 състава. Пътувах до Своге, до Златица, до Ботевград, там Свидня, в Своге 3 състава, в Лозен и в София. Като навсякъде, където съм. Сега в момента пътувам до Вакарел, много добра група, и в Лозен имам детска група и жени в Долни Лозен. Аз съм от Горни, но в Долни преподавам. И където и да отида, издирвам местния фолклор. Защото смятам, че всяко населено място е силно със собствения си фолклор. За моя голяма радост, навсякъде, където съм била, имаше и деца, които искат да пеят. Аз имам вече ученици, които са студенти в музикалната академия, които са в музикални училища. Докато младите искат да пеят,
и се интересуват, значи песните ще останат. Това е нашата същност. Това е истината. И наистина и те идват и искат да пеят безкористно, не с цел някакво забогатяване или нещо, защото наистина това не носи пари. Но една удовлетвореност и мисълта, че песента ще остане да живее и след нас, за идните поколения. Много хубави думи, страхотно. Ти благодарим за това гостуване, за твой артистизъм, за твоето творчество и пак да ни гостуваш. С най-голямо удоволствие. Аз съм написала едно стихотворение специално за вас, за предаването. Много благодарим. Заповядайте. Оле, мале! Оле, мале! На моите приятели от предаването «Откакто свят светува». Откакто свят светува на нашата земя, навред с всички хора живее песента. Откакто свят светува, тя техен е другар, щастлив или тъгуваш, я слуша млад и стар. Откакто свят светува, сред хиляди лета, в сърцата ще я има до край и песента. Браво. Много ти благодарим. Много благодарим. И аз ви благодаря. Много ти благодарим. И аз ви благодарим. Да си жива и здрава. Знам от моята прабаба, че когато настъпи суша и не помогне нито Пеперуда, нито Герман, то значи, че в околността се е заселил змей и той не дава да вали дъжд. Такъв е такъв змей. Само дебне да открадне някоя хубава мома, на която е фърлил око. Знаете ли аз колко пъти съм се страхувала да не стане така и с мен? О, не! Тебе, змея, няма за какво да те фаща, ма. Ма ти нищо не можеш. Ни да готвиш, ни да переш, ни да чистиш. За какво си му ти на змея, ма той да те... Ето, като ме гледаш да готвя ли змея, ще ме вземе змея, ма. А не, ще те чака само да повехнеш от хубост. Боже, той змея веднага ще върне, ма. Преди години в едно село, където живеят ни мои роднини, все се оплакваха, че не вали дъжд. Суша, суша. И? Около селото вали дъжд, ама върху самото село нито капчица. Ами! Събират облаци, гърми, трещи, святка, ама върху селото няма дъжд. Е, тогава народа вика, че върху той село някъде се е скрил змей и не пуща облаците да валят. Е, всичко разбрах. Само не разбрах как се извършва гоненето на змея. Устройва ли се потера или някаква гонитба срещу тоя змей?
Не разбрах. Е, ти па се си не разбрала. У наше село, кога ще има гонитба срещу змея? И излиза селския глашатай на Мегдана и Йока. Селяне, скрийте се по къщите, ще има гонка на змей. Как па това не го разбра па ти? Не съм чула. Той и тая нощ, дето ще бъде тая гонка за змея, всички песове трябва да се вържат. Да. И всички врати се отварят на къщите, за да могат гонците да минават без пречки от всякъде. Моята свекърва каза, че у нас в зимника се е настанил змей. И ние затова се държим зимника затворен. Да не може да излезе змей и да вземе да ме открадне. Твоята свекърва много обича да пие винце. И зато и тя държи ключа на зимника у себе си, за да може да слезе и да лока. Гонката на змея е тайнствен обреден обичай, защото никой не смее да види змея. Сигурно гонците са все млади и здрави мъже. Ми то само такива могат да свършат тая работа. Боже, факъла ти, само млади и здрави мъже. То тоягите им трябва да са здрави, ма. Щото те с тоягите ръгат змея. Да, да, тъй с тоягите те ръгат там, където мисля, че може да се е скрил змея. Кога настъпи среднощно, гонците тръгват. Да. И още гонците са голи голенички. Нямат на себе си ни риза, ни гащи, ни капа на главата, ни цървули на краката. Ще ти са такива гонци, млади, чисто голи мъже, да те срещнат посред нощ, ама нема! Нема! А знаете ли, че дорде трае гонката? Гонците не смеят да обелят нито дума, нито звук да издадат. Трябва да са неми. Неми, онемели. Е, затова ние трите не можем да бъдем гонци. Особено ти. Народът вярва, че ако някой продума дума, той ще се разболее. Вярва се, че змея го е ударил. Ау! Кога в наше село гониха змея, и аз исках да видя голите гонци. Свекърва ми вика, че мене ще ме сполети същото. И аз не можах да видя нито един гол гонец. Че тя свекърва ти много хубаво си е направила сметката ти, каква стока си. Как ще даде, ма, да гледаш голите гонци? После как ще удържи, ма? В нощта на гоненето на змея се чуваха псетата на цялото село. Лаят, защото не могат да пуснат в къщата чужди хора. Да, и те след като обиколят гонците всички къщи, отиват у реката да се изкъпят. И после призори се прибират по домовете си. Аз исках да разбера кои млади мъже са гонци, ама не можах. Ема ти луда ли си, ма, нали, ако разбереш кои млади мъже са гонци? Змея не може да бъде прокуден, ма. Никой не трябва да знае кои млади мъже са гонци. Тъй е, гонците влизат във всяка къща и с тоягите бучкат там, където мислят, че се е скрил змея. Всички трябва да си седат, да са се скрили, а не да са любопитни, особено тия като тебе, любопитковците. А, щях да изляза аз насреща им, пък да видим какво ще стане. Е, какво ще стане, то е ясно, какво ще стане, ма. Е, какво ще стане. А, да не си отварям. Страх. Е, тебе не те е страх, ма ти той го искаш, ама нема да говорим сега за тия работи, ма пред хората сме. Като се извърши цялата тая гонка, се смята, че змеят е прокуден. И ще завали дъжд. И селото е спасено. Тъй. Айде сега да чуем една песен, стига сме говорили се за гонци и гонитби.
Да сте живи и здрави и пак да се срещнем след една седмица. Ще ви чакаме на същото място и по същото време. Нови песни и свирни ще подготвим и ще разтягаме света на шир и надлъж, както ние си знаем. Откакто свят светува нас ни е имало и ще ни има.